В деня на храбростта и празника на българската армия президентът и върховен главнокомандващ на въоръжените сили Румен Радев приветства на Дундуков 2 младежи от ученическия гвардейски отряд и ученически гвардейски духов оркестър към професионалната гимназия Иван Хаджиенов в Казанлък като символ на патриотизъм и българска идентичност. Президентската институция в основата на създаването на ученически гвардейски отряди и духови оркестри съвместно с сдружението Младежки гвардейски отряди. Казанлъшките ученици присъстваха на военния парад и наблюдаваха представянето на военната техника и строй на въоръжените сили, както и тържествената смяна на караула пред президентството. Те лично се срещнаха в гербовата зала с президента Румен Радев и вице-президента Илияна Йотова, където беше и връчено клетвеното обещание от Калоян Чешмеджиев, командир на 8-ми ученически гвардейски отряд. Скъпи млади гвардейци, днес е важен паметен ден от вашия живот. Защото вие днес не просто слагате гвардейската униформа. Вие днес поемате отговорност към мисията, завещана от пазителите и строителите на България. Вие се вричате в традициите на нашите непокорни предци. От възраждането, опълчението до днес. В знак на признателност Мариана Демирева, директор на професионална гимназия Иван Хаджиенов, подари плакет на гимназията и роза, изработена от Богдан Иванов, ученик от специалност Машини и системи с ЦПУ. Припомняме, че 8-ми ученически гвардейски отряд и 3-ти ученически гвардейски духов оркестър към професионална гимназия Иван Хаджиенов беше създаден на 30 септември 2020 година в Казанлък.